Здравейте, Майнкрафт маняци! Предполагам, всички се очудват и каква е тази картина, която виждате в момента. И в интерес на истината, и аз не знам откъде да започна с представянето ви. Това е един завършен свят, почти, на един мой познат, който приключва с тази сборка, и аз реших да ви покажа какво означава една почти напълно оптимизирана и завършена индустриална сборка. Както виждате, около тук в горния ляв ъгъл около 2500 игрови дни е играл. За сравнение, аз съм играл 800, значи някъде около 3 пъти по-малко. Това му е, така да се каже, контролната зала с много дребни елементарни машинки, които е успял да направи. И така да се каже, всичко това тук е просто за негово улеснение. Машините просто са много и аз направо се чудя в момента, докато показвам за какво говоря. Естествено, елементарни workbench-ове, батери, буфери с лапотроник, кристали по 100 милиона енергия, чарджпадове, естествено това е с квантови брони, от всякъде. И предполагам това оклук. Всеки от вас се чуди, знае за какво става дума, не всеки ден, но материали има доста. При него няма, така да се каже, предполагам, тия миньори кариери. Той е твърд, хардкор индустриалист. Естествено, колко видови течности има. И да започна леко, освен тези елементарни стандартни машинки, които всеки от вас знае, какво по принцип следва да се направи в един сериозен индустриален свят. Това единственото нещо, което, така да се каже, не го ползвам, са тези, и трябва да се науча да го ползвам по-рационално, са тези гейтови, с които се регулират всичките количества на енергии и така нататък, но при мен има лек проблем с някои кабели за енергиите, забива играта и не мога да ги ползвам някои неща. Естествено, тази сборка е много по-оптимизирана и много по, как да го кажа, върви много по-леко, въпреки че има наистина 20 мода по-малко от моите, но спечели какви видове е направил, генетика. Направо уникални работи има при него. Но да започнем примерно с това, което аз в последната серия се стремя да направя. Това е ето такава четворна Blast Furnish печка, която работи с преработка с токма. Защото тия редстон кабели при мен не работят с токовете. В момента, който ми сложим, не забива токи. И аз съм много ограничен и ползвам другите скъпки елементарни кабели. Виждате как с помощта на няколко блока повече, 50, 16, 22 мисля, че са такива нихром койл блока, е направил учетворена такава Blast Furnish печка, която обработва тънкстини и други материали. Естествено, тук е стандартна автоматизирана секунда. Та така. Малко напрекъснаха, но ето виждате тук как ги конфигурира. Вижте как го конфигурира, пък при мен не се получава. Има много бъгови при мен, моята сборка е направо са
Ето ход 12, тънкстин, всичките ходове направо автоматично си идват при него. И така. А пак си излизат от... Да. Си излизат от тук и си влизат автоматично. И в output бъса. Много интересно. Да видим. Така. Няма значение. Печката в момента не работи, защото... Ето сега мога да покажа тук как са... Ето това са му машинките, които са за производство. Интерфейсовите. Как се правят различни типови мотори и разни други неща. Човека вече си ги е подредил. Кабели различни видове, тънкстин, алуминий, голд. Просто да му се виждат нещата, как ги прави с интерфейсите. Тук има storage bus ли? А защо от една страна има storage bus, от другата няма? Може би и тук трябва да... Не. Тук има някакъв изолатор, да няма. Не знае. Както и да е. Виждате, това е където си ги крафти автоматично нещата. Естествено, при него машините са страшно много и аз въобще не знам някой как функционира, защото като не си ги слагал едни кабели. Ето тук влизат в стените и като не си ги крафтал някои неща, като не си полагал кабелите и не знаеш на къде отиват. Логично е. Храната тук. Каква храна си готви. Вижте, вижте. Така. Тук има различни машинки. За някакви цели негови си. Това тук е изложен към прехода, аз не съм го естествено, което е да прави там и видео на клад. Това е човека, всичко. Нещото е на резерайзери за са върха на технологиите, естествено тук са всичките ни машини, които са автоматизирани. При него всичко е автоматизирано, нищо не дойде да го сложи. Тук се залага какви лапки да правят. Това да прави. Тук има регулатор на различни видове дъскове. Дава. Има пакетче. Тия малки файлки. Малки кучета. Пакетче. Правя. Защото шума е голям. Той не ги е обичал. Шумата. Всякакви нищица. Както виждате, тук е с едни тенс кабели, различни цифри. Продолжение следует...
други работи. Acceleration, restore car. Направя няколко резервуара, които на време напълнят тук. Да. Много идеи могат да се изчерпат от като се разглеждат чужди такива направени светове. Тук са преработката, термални центрофуги. Тук обработва изразходени горива. Това само тук е крафтинг процесорите. А ето тук му е цялата, така се каже, мозъка, компютъра, на суперкомпютъра му. То по-добре, аз чакай сега да видим да пусна тук. Да може да летим. За да ви покажа всичко. Така. Виждате тези процесори, всичко. Това е един мултисмелтер. Това смила в огромни количества всичките. Тук смила кобалстони разни. Но защото при него процесите всичките са завършени и не му трябва нищо друго повече. Да. Да се дойдем на думата за тази тънкстинова процесинг ари машина с кафа. Значи тя може да бъде само от една машина, една мултиблокова структура, в случая тук е четворна, а по-нататък в един ъгъл има няколко от 14 машини направени. Тази машина е интересна в нея. В случая това са, машината се прави от еднакви модели, но тук има едно прозорче, в което се слагат няколко машини. Такива, в случая това са Advanced Centrifuge. И този модул, тази част на четвъртата, го работи колкото 16 центрофуги едновременно. И тази също, само че тук са basic центрофуги, тук предполагаме за дълга сфлизане и други неща по ергономично, защото малко топка харча. При него всичко е автоматизирано, fluid интерфейси, работи, просто нещата са много-много напреднали. Въобще не са като при мен разпърнени. Виждате тук крашят разни работи. При него рок крашят, не знам дали работят, не съм видял да има. Виждате тук сториз бъсове. От самата страна е сифтинг машина. С 16 сифтинга, такива сета. И това е лашинг машината. Аз съм ги изкъртил, за да ви покажа после надолу, отдолу какво представлява всичко при него. Всичко е до екстрим трансформатори, супер високоволтови, с които той просто после тока го предава с по-малки загуби. Това е отдолу всичко, едно от няколкото му такива поддържащи подземия. Той в принцип си има вкладни много красиви фигури в пилотите. Перфектно. И сега да отидем да покажем на други екрани цялата идея на играта. Това е ендгейм, тъй да се каже. Почти ендгейм. 98% ендгейм. Както видяхте по-нататък, тук също съм го изкъртил, за да се видят другите неща. Това са процесинг ареи машини. В тази част тук са електролайзери е наслагал, които да му обработват някакви материали. Сега в случай аз не мога да ги... Трябва да вляза да видя какво е задал, но той се знае какво къде е задал, аз просто не ги знам коя машина къде какво е обработва. Те в случая сега нищо не обработват. Това са само електролайзери. И това са тази тази тези центрофуги и електролайзери.
Вижте по колко, по 16, по 16, по 16 центрофугия навсякъде. Виждате колко много центрофуги. И отсам има естествено още толкова. А, ето тук се подават различни там. Виждате хидроген, вода. Тук къде какво се подава? Малко вайлата тук нещо не е добре. Вода се подава тук. Тук няма. А, това е екстрактването, това е взимането. Тук пак вода, ниже са две, това е пак екстрактинг и тук е екстрактинг. Добре. Тук в този сектор се подават други видове течности. За съжаление, аз не мога да разбера естествено къде и какво е всичкото, защото не съм ги правил. Тези машини и другите. Тук какво се случва? Това е една отделна ЕМЕ система, вторична примерно, която той с помощта на страшно много 24 мисля, че са процесора, успява да обработи и да направи един ключ ми трябва. Ей, такъв ключ ми трябва, защото понякога нещо му се бъгва тук. Така. Ами то не ми трябваше такъв ключ, бе. Както и да е. Добре, всичко се оправи. Да, работи всичко. Ето, какво си. За какво иде реч? Това са пак процесинг array машини, но тук всичките са с basic recycler. Рециклатори, които обработват и обръщат всичко в, както знаете, при рециклера. Рециклера всичко се обработва в материя. Basic Recycle. Сега лошото е, че... Да, ето, да. Той е обран. Това как се разгражда, а не какво да, той като машина. Добре, няма значение. Като се обърна. Всичкото тук е с кобалстони. Тези кобалстони се подават първо в тези първите няколко. Вижте с каква огромна скорост се режат кобалстони. Естествено всичко е направено с acceleration карти, с различни... Направо изчезват с страхотно темпо. Вижте как изчезват ножовките. С страхотно темпо всичко изчезва. Колко бързо. Тук в първите две се разрязват на части, на по-големи, тук на по-малки части и най-накрая достигат до ето тия мъничките нукове. Естествено тия нукове вече отиват в ресайклинг машината. Ето тук това е каквото е импут, да, тук се подават. От тук се изваждат в ресайклинг машинката и се обработват. Оттам в тази машина, понеже тези три типа машини не се стакват и не стават в тази в тези процесинг ареи блокове, така на то направо не са машини, то е някакъв блокове. И оттам вече в репликатора се получава така наречената UU материя. Тук почти сме довършили процеса. На репликатора. Следващите машини са мас-фабрикаторите, които дообработват всичко с материята. Тук повече не работа, защото не достигат
принцип, че ще се нужда да студиява, аз много време разглеждам това. Да, пък и на места някъде пипам кабели, работи и да развалям, просто не знам какво става да ми е пациент. И тия да са пътири, направя амплификатора, има такива скрабове, да получим Endgame машина. И тяхното, това е, е така наречените Fusion реактори. А, това е Tier 1 Fusion реактора, а там е Tier 2. Първо се прави TOS, след това Tier 2 и затова, защо казах, че играта му е на 99% на края на финала. Защото има и Fusion реактор, Fusion Mark 3 ли е? Чай да видим. Което е просто... Той е на същия принцип. Ето го. Fusion Controller Mark 3. Хубаво, добре. Това, такава е схемата на правенето на тия машинарии. Чакай да я сложим това, да я видим какви рецепти ще ни даде. Дали ще мога да покажа рецептите? Не, рецептите, да. И да, правим молтен неутрониум и разни други там. Иридиум и други такива плазмини. Какво правят тия фюжен реактори? Ами, тези фюжен реактори подават по огромно количество енергия. В случая 200 на тик. И е безплатна, така да се каже. Виждате колко ЕУ енергия има. Просто машината, желязна плазма, правим плазми тук. Fusion реактор, Endgame машина. Е първи левел, втори левел, само трети не е, но той няма да дострои трети. Просто в момента си обмисля да си направи нова сборка и да играе на нова. Да започне нова игра до година и да сега... На едно 7-10, защото на едно 8 още няма повечето модули не са довършени. Ще видим, все пак е играл близо година на това нещо. Нещо друго за важно, отдолу естествено, както обещах, това са само различни пир с тунели, всичките видове кабели, с които работи. Е много красиво. Той всичко го е направил върху един каньон. Под земята е всичко. Сега да видим и тук. Ай, това не можах да го разбера. Тук какво е това нещо, като го излизам и че е кабел. А те са някакви купчета. При мен е нещо бъгаво има. Не знам как става. Не мога да разбера какво е тая схема. Това нещо не ми е ясно точно какво е и защо е така е. Просто никаква идея си нямам. Чудих се, маех се, голямо чудене и маяне. На моменти тук светват лампи, на моменти не светват нещо като има, нещо като няма. Каква е тая идея, не я знам при него. Ето тая лампа сега светна, значи тук има някакъв проблем. Тук като другите неща не светват. Така. Тук е добре се справяме с тези кобалстони. Сега да отидем на долния етаж. Да ги виждате, тук си има и път, ама айде аз по бързата процедура. Тук му са старите типови реакторни. Естествено той е започнал първо с ето тези. Това са едни кинетични. Мръзки, мръзки става тесно.
тук после нуклеар реактори, някакви псевдоварианти. И ето тези, които не са много ефективни, тия дават 50-60, мисля, че даваха. Те при него тук не работят, защото са извадени стержените. Свършили са, фактически не са извадени, а са свършили елементите. Даже не знам защо не са спряни, може би трябва да се спрат сега. Да не стане някои гармини. Тук само различните резервуари с течности за тези реактори, за охлаждане, куланти и тем подобни нещица. И да дойдем до предпоследния вариант. Ето това е. Това е една схема. Това го знам за какво е. Това го е направил. Това са радиоизотопни термоелектронни вариант с тия пелети, като е. Фактически това е неизчерпаемо гориво, но дава много малко. Вижте, става от Iron Plate и така нататък. Тази система му поддържа ME-системата, фактически системата за кабелите и за склада. Този, така както го виждате, мултиблок дава достатъчно количество енергия, което с цялата му система от кабелаци на ЕМЕ, такивата кабели от ЕМЕ, да работи без да има нужда от никакви допълнителни захранвания, примерно както е при мен. Драгонови яйца. Добре, какви са тия работи? Тук разни работи прави човека. Така. Армор стенда. И да дойдем до най-ефективния му преди фюжен реактора, естествено. Ето това е най-ефективната му схема за работа на електроенергията. Това са нуклеар реактори, които работят страшно ефективно и дават някъде около... доста дават. Забрех колко беше има. Виждате тук. Ториум с тории работят. Той цялата му с фюжен реакторите всичко е, идеята му е да направи тории. Всичко се, тока се увеличава до екстрим трансформатори, до няколко хилядни. И тук схемата, ако случайно не му достигне енергия, 200 дава тази, 200 ЕО за тик, мисля, че беше, не съм сигурен. А, не, 200, ох, мале, много повече ЕО за тик дава. Може да направя още толкова, които са елементарно се правят. Стронг сигнал. За съжаление, тия редстоун кондуити за ток, аз не мога да ги ползвам, при мен я забива. Играта и става много неприятно. Схемата е абсолютно изпитана. Температурата, виждате, 2% при работещи 10. И никакъв проблем. Ето 200 ЕУ за тик дава медиум волтич трансформатора. Входящо, изходящо 512. Повишава го тока. Следващия отива на другия, който изходящия, и го изходящия го увеличава още на гректически трансформатори, с които вече отдолу, не знам тук, така, вече отиват и захранват всичките му неща. Това е под генераторното. Какво огромно генераторно има само. Виждате колко повишаващи, понижаващи трансформатори на грек течима. При него всичкото предаването на е с peer-to-peer тунели и гейтови. Аз още с тия гейтови нещо се легавя и не съм ги освоил като хората. Тия са доста скъпички лопатрончета.
Ей тия трансформатори. Доста неприятно се правят EV трансформатори. Тук, както виждате, има гейтови. Аз, както казах, не мога да работя с гейтови. Не ми се получават. Опитвал съм, за сега не ми се получават. Трябва да погледам малко туториали и така нататък. Къде отиваме? Тук отиваме при пчеловодството. Всичко виждате с ванади и галиум кабели, които са доста мощни. Ванадиум. Как се води? Ванадиум тире галиум. Ага. Го виждате, 32 киловолтови кабели са с ампеража 4. Няма значение ампеража колко е. Но това са много мощни кабели вече. Това е общи линии всичко. Виждате колко много подземие има за 2500 дена игра. Всичко е тайни вратички. Естествено, има врата към енда, няма, недера няма да въвода. Оп. Сега. От тук да излезем и да видим в началото. Той първо снима 20-30 серийки. Почти стандартна игра с индустриализация на ниско ниво. После 2 месеца апгрейдва сборката и накрая виждате, тук има горива, ракети, не знам дали има, дали е правил. И след това успя да я апгрейдни и да почне висок левъл вече на неговата си индустриализация, която аз въобще не съм започнал. Аз първа започвам да правя четворната, да преработвам тънкстин. При него всичко е много оригинално. Сега ще видите си. Първоначалната му къща, първите 30 серии ги снима, къщата му е вградена в едно дърво. И тук има разни фермички, крави, кокошки и разни други глупости. Има тук малко ендер лилии и не знам си какви работи, за кръвста ги направил. Това беше първоначалната му база. От тук е започнал всичко с тези Tinkers Construct мода. И така. Но при него нещата просто работят, защото сборката му е оптимизирана. При мен някои неща не работят. Не зная защо. В общи линии това е една супер индустриална игра. Виждате тук, дори има обхват навсякъде. Ресурсите му са по-малко от мене, по принцип някои. Сега тези, с които са на висок левел, дед ги е ванади и тем подобни, дед ги е разтопил, ги има, но другите са му на по-малко от мене, защото той не ползва и има тази читърска, така да я наречем. Но пак той се телепортира с тези Ендерио, аз не. То виждате, хоп. И може да се телепортираш. Ма аз не искам. Така. Малко му е първобитничка къщичката в началото, но
Мъничка, т.е. не е първобитна. Това тук имаше път до... Знам го това път. До подземията и така. Ето тук базата, красиво направена. Има един-два мода, които ги харесвам и ще си ги сложа. Не в тази Project Red Illumination. Тия лампи много хубаво светят. Красиви лампи, осветяват доста. И така. Тази идея е много хубава. През водата минаваш и не се трепиш. Също правил съм я, ама съм я забравил. Бързата процедура. И така, просто и ясно. Няколко много важни момента. Това е всичкото с peer-to-peer тунели. Аплайрен е джерстик освоен до перфекционизъм. Едното. Другото е освоен и последен етап машини. Производство на берили с фюжените. И тори с фюжен реакторите. И тук в процесинг арея машините много добре оптимизирани с минимално количество тенгстин. Просто перфектно направени неща. Виждате тук как работят тия рециклари, за да направят тия нукове, които прави скраб и така нататък. Тук бясни темпове, видяхте, че малко не спекло, може би да има по-малко ограничите, да стане време с това да спра. Така, с това тази серийка смятам да я завърша, просто да видите докъде може да се развива технологично всичко. Естествено, аз и тези неща не мога да ги правя. При мен тези енергии не работят, защото също забива. Трябва да... Но и да апдейтна сборката с по-нови версии на модовете, самите сейфове явно са ми така повредени и не мога да направя. Може би ще изчакам вече новата версия 1.8, като излязат всички модови, наново на всички. И ще поработим. Но много, много оптимизирано, много автоматизирано, така да се прави. Всички прави са машината. Се казва къде отива и как така отива. Тия регулатори на машинки, кое на къде се подава и така нататък. Сега къде отива, има интерфейса, просто автоматизирана работа, професионална. Въобще няма нищо общо с мене, с моето едно към гъпер е работа. Но за съжаление, много е нещата ми. Трябва гравел и трябва клинц и така прави всичко с много такива табла, красиво направено, перфектно, просто един уникален перфектен свят. Това какво ви показах, да видите докъде имаме да се борим, докато стигнем до, естествено, и това е много хитра Portable Cell. Тази с ток е, но тази Portable Cell, вижте колко много турбички може, 45 слотове дори са при него. Колко много неща може да събира една Portable Cell. Ето. Да, и тази версия, тази идея също ще е открадна. Абсолютно. Да. Ето още портабъл селови, като има нужда чат-чат. Просто никакъв проблем. Така, до нови срещи в нашият свят, може би. Просто от чуждия нямаме какво да правим. Имаме да гледаме много и на какво да се учим. Хубави лампи, усетено. 89 на брой. Просто всичко перфектно. До нови срещи в нашия свят.